Късно вечерно пътуване с такси без шофьор по улиците на Сан Франциско. По тези улици роботаксита скоро биха могли да станат толкова често срещани, колкото и тези с шофьор зад волана, след като местните власти позволиха на фирмите за автономни превози да разширят услугите си. До сега няколко стотин коли качваха тестово пътници безплатно и то само в часовете извън пиковия трафик но вече ще могат да ги таксуват 24 часа 7 дни в седмицата. Това е добре дошло за Шаран Джовинацо, тестов водач, чиято организация партнира с Waymo. Едно от нещата, които разбрах с такситата и услугите за споделено пътуване, тъй като имам куче-водач, за да ми помага, е, че ще ме оставят да стоя отстрани на улицата или ще откажат курсове дори след като спрат, тъй като не искат кучето в превозното си средство. Докато тук няма право на мнение, защото няма шофьор, така че за мен е напълно приемливо. Но не всички са на същото мнение. Таксиметровите шофьори казват, че колите правят маршрутите им по-предизвикателни и ги карат да се страхуват от загубата на прехраната си. Ние сме тук, за да кажем не на роботакситата. И се случват грешки. Например, колите просто спират, когато се объркат. Не знам защо сме заседнали. Някои казват, че това е аргумент повечето от тях да се движат колкото се може по-често, защото колите се учат от опита. Но други вярват, че тези пропуски са основание да се натиснат спирачките и да се избегне включването на жителите на Сан Франциско в това, което по същество е експеримент. Има един въпрос в основата на всичко това. Това не се отнася само за Сан-Франциско, а за всички градове по света, които се борят с иновациите. В кой момент обществото трябва да реши, че една технология, макар и не е съвършена, е безопасна достатъчно, за да се разпространи в масов мащаб и че ползите надвишават нежеланите последствия. За сега властите в Калифорния са решили, че тази точка е достигната. Но много по-важен от решението взето в Сан-Франциско е факта, че технологията е тук и не може да бъде спряна. И хората ще трябва да се съобразяват с промените, които тя носи.